Долу в описанието ще има линк за подобна простотия. Днес ще реагираме на моята проста тия. Значи, моята простотия ще бъде... Моята простотия... майко! Както казах, моята простотия... боли ме колева! Както казах, моята простотия... Да. Ето казвах. Ето се сложа ръката. Моята простотия... Това е на врата. Както казах... Простотия! Винаги като кажа простотия, ми носи лош късмет. Долу в описанието ще има линк за днешната... Знаете какво вече няма още лоши късмети. Така, че е време за старта! Това е вятър отвътре. И не се вижда. Така както казах, днешната простотия... Днешната простотия... Като казвах простотия ми се... Добре съм. Както казвах, като кажа това, ми се случва лош късмет. Пари! Добре. Днескашната простотия... Забравяйте ми, носи лош късмет. Днескашната знаете какво? След малко ще се върна и ще покажа един фокус. Ама тук ще го покажа, защото не мога. Абракадабра симсови. Точно тъй. Превърнах се в балон. Долу в описанието ще има линк за подобна простотия, един клип. Ще има долу линк. Те че го пустите. Чете да се превърна обратно, защото не ми е удобно да съм балон. Сега мисля, че разбирате. Така. В момента... колега. Така. За 5 път повтарям. Или за 100... Браво. Или за 100 път повтарям. Линк долу в описанието ще има за... Знаете какво? За клипа с простотиите. Ако той ви хареса, дайте паче нагоре на моят клип и на неговия клип и така, че пръцка. И да. Кома биеш, бе? Добре, първо. Значи, сега отиваме урока по фокуси. Първия фокус ще бъде... Само да се приближа малко до вас. Този бинбузъл се превръща в куче. Я да видим как ще стане. Истемба дегабонда самимба. What? Исках истинско куче, не играчка. И това става. Сега да го върна обратно. Индом дандарабамба сабабия. Ето. Така. Сега... Този миньон, този смърф. Ще размена нещата. Само... Ето миньон, ето и смърф. Танима собаром барагароса. What?
Добре. Значи, това беше за магиите. Преминаване на простотията. Така. Както винаги, стига съм казал думата. Знаете коя дума? Винаги има в мой клип. Така че, как се шимакса. Така че, моля ви се, посетете линка долу в описанието и кажете дали ще ви харесва. Тук долу, там долу. Значи, ако имам едно, където пише погледни описанието. Поглеждате, цъкате това. Поглеждате. Там трябва да има линк. Цъкате линка. Отидете там и сте на клипа. И просто правите някакви работи. Че ми спи вода и... Нали знаете... С жаз да не може. Между другото, простотията е много гадна. Този път не ми донесе още късмет. Изтекал е срок. Ще бъв върна в бебе. Пак помаги. Абракадабра симсобим. Абракадабра! Мис крака съм. Нямам кръчета. Сега му да си оправя буските. Така. Нямам крака. Сега какво правим? Да нямам ръце, моля ли? Ести гумпа на парупа. Чай да се ги скрия. Ети гумба на барумба сападумба. Винаги моите магии действат. Сега ако не мога да си оправя краката, какво ще правя? Знам какво ще направя. Шумпани маригом, пана ромпа. Опа, бърках заглинанието. Падинга зобара бомба. Пак обърках бутона. Абракадабра съм сой. Нямам крака. Знам как да го направя. Вижди се. Да. Може ли крака? Се поиграх малко с моите играчки. Сега как ще имам крака? Сега как ще ходя? Сега как ще върва? Сега какво правим? Няма крака. Какво ще правим сам? Не знам. Ръце си имам, крака си нямам. Съм крака през цялото време. Тази магия не е подействала. Какво по дяволите? Какво става тук? Не мога да се избавя. Чао, няма да се разправям. Долу в описанието ще има линк за подобна простия. Не са същи прости, да не копираме. Чао.